Вътрешните министри на страните от Европейския съюз се срещнаха в западноавстрийския град Инсбрук, за да обсъдят въпроса с миграцията. На пресконференция, дадена от Европейския комисар по въпросите на миграцията и вътрешните работи Димитрис Аврамопоулос, вътрешният министър на Германия Хорст Зеехофер и австрийският му колега Херберт Кикъл, станаха ясни основните точки, по които се споразумяха вътрешните министри. Три са основните приоритети за европейските страни: укрепване на външните граници, работа с партньорите извън Европейския съюз за изграждане на центрове за контрол на миграцията и модернизирана система за даване на убежища и връщане на бежанци. Относно укрепването на външните граници, скоро ще има предложение за увеличаване на капацитета и мандата на служителите на граничната служба Frontex. Аврамополис повтори, че ще иска европейска гранична полиция и още 10 000 служители до 2020 година да се заемат с тази задача. Те ще имат и правомощия да връщат бежанци на границите. Относно спасяването на мигранти и дебаркирането им, еврокомисарят заяви, че ще се спазва Женевската конвенция, както и всички международни правила. Все още се обсъжда идеята за регионални платформи за дебаркиране на мигранти, спасени в международни води. Те трябва да бъдат построени в страни извън Европейския съюз, но досега нито една държава не е изявила желание да окаже подкрепа. Ще се работи и върху по-бързата проверка на мигрантите и изпълнението на процедурите за предоставяне на убежище или връщането им, както и върху ограничаването на така наречената вторична миграция, уточни Аврамопоулос. Clearly. Искам да стане ясно още веднъж. Вече не сме в миграционна криза. Данните показват спад от 1 милион и 800 хиляди нелегални преминавания на границата на Европейския съюз през 2015 година, до едва 200 хиляди миналата година и още по-малко от тази година. Това показва, че работата ни през това време дава резултати. Сега остава да продължим да градим върху успешно положената основа. Аврамопоулос каза още, че разчита много на председателството на Австрия да спомогне за прогреса по изграждането и прилагането на общоевропейска стратегия за намаляване на нелегалната миграция.